Русенци започнаха двубоя по-агресивно от домакините. Още в петата минута Мирослав Будинов пропусна възможност да открие за Дунав. Божидар Васев центрира отляво по фланга, но таранът от няколко метра пропусна с глава. Последваха още няколко опасни атаки до 31-та минута, когато дойде и головото попадение. Негов автор стана Юлиан Ненов с красив удар от около 25 метра. Следващите няколко минути Михаил Милчев и Божидар Васев опитаха да реализират, но стражът на старозагорци Аргилашки успя да опази вратата си. През следващите 45 минути футболистите на Верея постигнаха пълен обрат. В 56-та минута много активният в тази среща Меди Фенуш получи подаване от Венцислав Бенгюзов и наказа Станислав Антонов за 1-1. Дунавци можеха да си върнат водачеството само 2 минути след това. Бирсент Карагарен по перфектен начин намери Юлиан Ненов сам срещу вратаря, но ударът му мина буквално на 1 сантиметър от градата и излезе в аут. В 88-та 34-годишният Георги Андонов се превърна в герой за тима на Илиян Илиев. Фенуш излезе сам срещу Антонов, но стреля в тялото му. Топката стигна до Андонов, който с мощен изстрел реализира под градата за крайното 2-1. Утре светло-сините излизат в двубой за Купата на България като гости на Сокол Марково. Ето и какви са очакванията на наставникът Веселин Великов преди срещата. И аз съм достатъчно амбициозен, така и момчета сме си говорили. Мисля, че много хора ще им дам почивка да играят, други хора, които по-малко взимат участие за Купата. Но отбора на Сокол Марково, така и предоделим отбор, и мисля, че ще справим и на двата фронта. Матчът на стадиона в пловдивското село Марково е от 16 часа. Това е трето участие за Сокол в финалите за Купата на България.